Здравейте хора, това е нов епизод след последния, който, нали знаете, получих Лава Хаунд, който след като умре става на по-малки парченца, обаче атакува, нали, и вижте, имам този и тези, скелетън арми и Giant Skeleton. За сега ще играя с това, защото виждате, повечето са левел 1. С скелетаните, така че тъй. Нека видим всичко. Ето вижте, тук с Lava Hound Victory. Нека започваме. Много се, what the fuck, този може да ме бие. Мисля, че ще стане така, че ще ме бие. Дайте. Не да започвам куповете, губейки на края. Окей, добре го покриха там. Това ще направя. Окей. Така, мислихме ната бум. Окей. Браво. Добре. Сега ще видите Lava Hound в действие. Окей. Много е бавен всъщност. Но вижте, взимам много малко живот от него. Но сега трябва... О, лепна мача! Значи ще спечеля. Ето. Виждате, станаха по-малко. Lava Hound 2 и спечелихме тази мач, защото е лепна, но се пая. Нека видим. 7 корони. 645. Окей, тук виждате, аз, брат ми и един приятел Хесус, той от Колумбия, но е в Испания все пак и пак говори испански. Виждате тук еликсират на тези съм ги подредил по еликсир и най-много, този, който има най-много еликсир, разбира се е Барбарен Хът, обаче е редом с Lava Hound. Нека започнем с друг матч и да видим. Вило се казва what the fuck. Окей, не знам какво стана там. Добре. Не се посвети. Окей, тук ще окей. Забравя на вълчивията и побия се сега пъката. Фак. Добре, дайте да видите, може да се малко. Едно сега на това да се усили.
Окей, Валкирията тук е много добра срещу този. Ой, срещу този. Дабл еликсир. Добре да ми забавя това много по-силно. Тук правим много по-лесно. Защото тук със сигурност може да спечелихме. Не. Perfektно. Okay. Yes! Втора поредна победа. И така. Ето една корона са тая. Също на колко отиваме на 700. Вау, вижте тук торнадото. Една от новите карти. После тук новата ще дойде. Електрическия Wizard. Тази не знам точно как се казва. И тук ще дойде една нова. И Legendary Arena. Е, тук трябва, вижте, тук ни излезе, бях в арена 5, ни излезе един от арена 4. Оставам и този, вижте, тук съм отключил всичко това и с това и другите трима не. Тук съм отключил всичко отгоре и другото отдолу не. Да, всичко отгоре, тук не съм сигурен много. И така, ще видим. Нека да направим още един батъл. За милиона 300 купи да се свършва. Първо само телепсирам. И се ми атакуват. Так. О, си. Така. Добре, принце, браво. Правилно, не знам нещо за да атакуват. Окей, тук знам кое ще бъде най-добрата. Тук тези. Така. Мира от един удар. И тук.
Yes! Аз мисля, че този вече е GG. Този GG. Това е най-добрият. Не. Не съм я. Може би... Йей! Yes! Арена 6, хора! Арена 6. Уф, най-после. Open chest, нека ми дали ще ми излезе някой. Yes! Унивок! Да, въобще Powerball. Голем, само едно нищо не се отключи така. Така, е това. Морда. Остане още много неща. Реколектора. Торнадото, която е новата. Големът. Далог. Спарки и Майнер. О, да. Най-после Арена 6. И както виждате, това е Далог. Всъщност, какво да направим сега? Чакайте. Не става, но се тая. Кажете, имам нови оферти. И мисля това да е за епизода, не знам. Но ще се видим в следващия и до скоро.